Знаете ли, че Библията говори за емоционална интелигентност от преди повече от 3000 години? Един от примерите. Който не се гневи бързо, е по-добър от храбрия, казва мъдрецът Соломон, а който владее духа си от завоевател на град. А Елън Уайт ни казва, истинските принципи на психологията могат да се намерят в Свещеното писание. А всъщност, лично за мен, един от стиховите, които в последните години започнаха да ми правят доста впечатление, е записан в Новия Завет. Евреи, 5 глава, 14 стих. А твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнение са обучили чувствата си да разпознават доброто и злото. Обикновено казваме, че разпознаваме доброто и злото с нашия разум, с нашата съвест, с нашия интелект. И това е точно така. Обаче този стих ни говори, че ние трябва да можем да разпознаваме доброто и злото и с чувствата си. А обикновено ние си мислим, че те се появяват и изчезват и ние нямаме контрол върху тях. Но се оказва, че не е точно така. Какво всъщност означава това понятие емоционална интелигентност? Означава 5 неща. Първо, да разпознаваме своите чувства. Понякога ние се залъгваме и си мислим, че изпитваме добри чувства, но се оказва, че не е точно така. Второ, да управляваме добре чувствата си. Трето, да разпознаваме чувствата от другите и да им съчувстваме. Нашата способност за емпатия. Да управляваме добре взаимоотношенията с другите и да постигаме целите си. Откриваме всички тези 5 аспекта на емоционалната интелигентност в Библията много преди, през 20 век, средата някъде, да започне да се говори за това понятие. Но днес ние ще се фокусираме върху първите 3. Да разпознаваме своите чувства, да управляваме своите чувства и да можем да разпознаваме чувствата от другите. Ще дам също и библейски пример. Но, ето един пример от ежедневния живот. Какво означава емоционална интелигентност? Например, вашата колежка ви обижда. Какво правите вие? Връщате ли обидата и когато тя каже едно, вие казвате 10? Или запазвате спокойствие? Това зависи от вашата емоционална интелигентност, т.е. от начина, по който можете да управлявате чувствата си. В първия случай, вие връщате на обидата с обида или око за око, зъб за зъб. Но, когато ние можем да управляваме чувствата си, ние просто можем да кажем на колежката или колегата, виж какво, познаваме се от толкова години, хайде да не се обиждаме. Така само ще влошим нещата. Нека да седнем и да решим проблема. Това е всъщност вече емоционална интелигентност, т.е. способността аз да обуздая своите чувства. Нормално е да изпитам гняв или да се разочаровам от този човек, но въпросът е как ще го изразя. Това вече е самоконтролът. Също така, когато можем да разпознаваме чувствата от другите, ние можем да изпълним Божията заповед и Божия съвет да бъдем съчувствителни, милосърдни, дълготърпеливи. Това също зависи от нашия самоконтрол. Иначе ще мислим само за себе си и ще си останем егоисти. Има един много интересен за мен пример в Новия Завет, в който би трябвало всичките герои да проявят емоционална интелигентност, но се оказва, че само един я проявява. Тази случка е записана в Евангелието от Лука, 9 глава, от 51 до 55 стих. И като се навършиха дните да бъде взет от света, той или Исус тръгна по пътя към Ерусалим. Изпрати пред себе си пратеници, които отидоха и влязоха в едно самарянско село да приготвят стая за него. Но там не го приеха, защото имаше вид на пътник за Ерусалим. Като видяха това, учениците му Яков и Йоан казаха: Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби, както направи Илия? Той се обърна и ги смъмра и каза: Вие не знаете на какъв дух сте, защото човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, но да спаси. Нека да помислим.
От какво чувство се ръководи бъдещия апостол на любовта Йоан? Ако си спомняме, неговото първо име е Сина на гърма или неговото прозвище. Какво чувство изпитва, когато казва огън да падне от небето и да ги изтреби всичките? Осъзнава ли, че се ръководи от гняв, от мъстителност, може би дори малко злоба, когато изпитва тези негативни чувства към жителите на селото? Разпознава ли истинските си чувства? Бих казала не. Той дори си мисли, че е като великия пророк Илия. Неговия гняв е праведен и той защитава своя учител. Всъщност, той не изпълнява първото условие за емоционална интелигентност – да разпознава своите чувства. А може ли добре да управлява чувствата си? Да управлява как реагира на неприятната ситуация? Отново отговорът е не. А и няма как да направи това, защото първо не ги разпознава и не си признава истинските си чувства. Така че се оказва, че като младеж апостол Йоан няма добър коефициент на емоционална интелигентност. За разлика от него, Исус проявява съвсем различен дух. Той казва на тях: вие не знаете на какъв дух сте. Аз не съм дошъл да погубвам. Дошъл съм да спася. Тоест той се вълнува от тези хора. Той не е ли разочарован, че те го отхвърлят? Ами сигурно, предполагам, че се е разочаровал. Защото знае, че той отива да ги спаси, а те го отхвърлят. Въпреки това неговата реакция е реакция на самоконтрол и на любов. Той успява да владее своите чувства и да изрази своето отношение. 20% от нашия успех в живота зависи от коефициента ни на интелигентност, или така нареченото IQ. Не ви ли се струва малко? Само 20%. Останалите 80% зависят от нашия коефициент на емоционална интелигентност. Защо? Защото ако аз съм един работник и постоянно създавам къвги и неприятности с моите колеги, когато шефа ми каже нещо, аз се дразня, не си изпълнявам задълженията както трябва, но пък иначе разбирам всичко, инженер съм, прекрасен, всичко мога да върша. Смятате ли, че ще ме държат на работа? Аз не съм сигурна, защото това ежедневно напрежение вероятно няма да се отрази добре нито на моята работа, нито на работа на моите колеги. Така че, ако аз не мога да владея чувствата си, аз не мога да бъда полезен нито за себе си, нито за семейството си, нито за колегите си, нито дори за Бога. Защото той първо трябва постоянно да решава моите проблеми, които аз бих създавал. Безконтролните емоции, казва доктор Недли, могат да накарат дори най-интелигентната личност да се държи глупаво. Но от какво зависи как реагираме на провокация? Може би най-първичният отговор, който ние даваме, е от обстоятелствата. Самаряните обидиха апостол Йоан и съвсем логично, по-човешки, очакваме той да реагира с гняв, с обида и да им върне тъпкано. Но виждаме Исус при абсолютно същите обстоятелства, реагира спокойно, обръща се и си тръгва. Защо е тази разлика? Ако обстоятелствата директно провокираха нашите чувства и реакции, защо Исус реагира по един и същи начин, а Йоан по друг? И според мен причината не е за това, че Исус е Бог, а Йоан е човек. Защото Исус беше в човешки вид. Хубавото е, че някои библейски примери, а и примери от нашия живот, ни говорят, че ние самите, хората около нас, ние самите не реагираме винаги по един и същи начин на събитията около нас. Имаме такъв библейски пример в лицето на Юда и Петър.
И двамата бяха с Исус 3 години и половина, и двамата слушаха какво говори, и двамата бяха негови ученици, и двамата видяха чудесата и всичко, което прави, и двамата го предадоха. Но и Юда отиде и се обеси. Петър отиде, разреда се, покая се. Защо е тази разлика? Значи има нещо в нашите глави, което стои между събитията и нашата реакция, което прави нещата различни, което променя чувствата, променя и отношението ни. Библията отново ни казва какво е то. Мъдрецът Соломон, ще цитирам отново, Притчи 23 глава, 7 стих. Защото каквито са мислите в душата му, такъв е и той. Когнитивно-поведенческата терапия от 20 и особено днес, 21 век, потвърждава абсолютно същото. Че нашият мироглед, нашите мисли, нашето отношение към живота определя как ще реагираме на събитията. Те не предизвикват директно нашата реакция, защото ако беше така, винаги когато някой се държеше зле с нас, ние щяхме да му го върнем. Или пък, ако някой ни разочароваше, ние щяхме да не искаме никога повече да го поглеждаме. Тоест, ние дори не бихме могли да бъдем християни, ако събитията директно предизвикваха нашите негативни реакции. Не ви ли се е случвало някой да бъде агресивен спрямо вас, а вие да запазите спокойствие и да му отговорите, макар че се защитавате, да му отговорите спокойно? Вярвам, че всеки има такива случаи. Аз веднъж отивах да си плащам тока, докато живеех още във Велико Търново. И мястото за плащане беше... До него се стигаше през един голям коридор, много висок, и имаше там горе нещо, пишеше. Но беше доста над моя поглед и аз не можех да... Въобще не ми дойде на ум да погледна какво пише. И пристъпвам смело към гишето и пред мен изведнъж идва един пазач. И ми казва: госпожо, къде сте тръгнали? Не виждате ли, там пише, че работи до 4:30, сега е 5 без 20, пример. И аз, обикновено реагираща бурно, имах чувство, че веднага ще започна да му отговарям с неговия тон. Обаче вече бях станала християнка. Явно Светия Дух беше започнал така да ми променя начина на мислене и на говорене. И аз не знам откъде ми дойде да му кажа: господине, вие не трябва ли да ми помагате? Защо ми се карате? И той изведнъж остана обезоръжен. Това съм го запомнила много добре. Това се е случило преди повече от 25-30 години. Запомнила съм го много добре, като случай, в който аз мога да реагирам спокойно на провокация. Това беше много така впечатляващо за мен, че човек би могъл да се промени. Когато реагираме око за око, зъб за зъб или каквото ни идва отвътре, от егоистичното ни сърце, ние всъщност имаме мирогледа на егоиста, на последователя на лукавия. Както казва апостол Павел в посланието към галатяните, делата на плътта са явни. Те са блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонство, магьосничество, вражди, разпри, ревнования, ярости, партизанства, радости, разцепления, зависти, пиянство, пирования и други подобни. Още много има, според апостол Павел. Но, когато реагираме достойно, спокойно, защитаваме се, но с Божиите средства, без агресия, без насилие, тогава ние се ръководим от мирогледа и философията на любовта. Малко по-надолу в същата глава от Галатяни 5, апостол Павел говори за любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Когато Христос е едно постоянно присъствие в нашите сърца, Той всъщност има способността да смекчи нашето коровосърдечие и егоизъм.
в посланието към римляните апостол Павел ни казва: и така, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос. Понеже когато ние още бяхме немощни, на определеното време Христос умря за нечестивите. Защото едва ли ще се намери някой да умре даже за праведен човек. Но Бог показва своята любов към нас това, че още докато бяхме грешници, Христос умря за нас. Отново апостол Павел ни казва как става промяната от егоизъм към истинска любов. И така, моля ви, братя, поради Божиите милости, не дейте се съобразява с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си. Виждаме това в Стария завет, притчи, цитирахме стиха по-рано, виждаме го това и в Новия завет. Промяната се осъществява по един единствен начин. Нашите мисли, нашия челен дял, където Бог се среща с нас, Божия ум, се среща с човешкия ум. И тогава ние, както казва апостола и продължава в този стих, да познаете от опит какво е Божията воля. Това, което е добро. Тоест ние само когато променим мисленето си, мирогледа си, ще можем да въздействаме върху нашите чувства, ще можем да реагираме спокойно и ще можем да бъдем добри християни. И така ще можем да представяме и Бога. Защото когато ние твърдим, че сме християни, ние представяме и Бога. Ще илюстрирам това с още един пример от моя живот. Реших да отида на един лагер, където ми харесваше програмата. Обаче трябваше да бъда в стая с още две други жени, които аз не познавах от по-рано. Оказа се обаче за моя голяма изненада, че и двете хъркаха. Това за мен е голям проблем, защото аз заспивам много бавно. 1 час се въртя, понякога и повече. И обичам, т.е. не, че толкова обичам, но съм свикнала да заспивам на тишина. И когато има някакъв шум, това означава, че няма заспиване. И първия ден бях станала много рано, бяхме през деня уморени, така че успях сравнително бързо да заспя. Докато те почнат да хъркат, аз успях да заспя. Но вече втората вечер, едната особено, явно се обърна по гръб и започна да хърка като компресор, както казваме. И аз казах, добре, ще се опитам да заспя. Не стана. Извадих си компютъра и започнах. Имах участие следващо в един семинар за чувствата и християнина и започнах да си пиша темата. Стана 12 часа. Стана 1 часа. Аз се покашлях, чуках по шкафчетата. Не, жената продължаваше да си хърка със същата сила. Може би съм заспала от умора към 2 часа. И на другия ден, можете да си представите какво ми беше настроението. Аз се събуждам винаги рано. Започнах да си мисля как може тя да дойде на лагер, да знае, че хърка, въобще да не интересуват другите. Въобще нещата бяха черни. Всичко беше черно. Обаче, явно, тъй като пишех тема за чувствата, Бог реши да ми даде урок по емоционална интелигентност. И не вярвам, че от мене, защото аз бях в доста мрачно настроение, дойдоха следните мисли. Ами всъщност, тези жени не са виновни, че аз съм решила да дойда на този лагер. Тези жени не са виновни, че аз не мога да заспивам еди как си. Това е моят проблем. Те не го знаят, нито могат да направят нещо за това. А пък може и да си имат някакви здравословни проблеми. И когато започнах да мисля не за себе си, а за тях, някак си изведнъж тези раздразнени, гневни, депресивни чувства започнаха да намаляват.
Разбира се, след това малко си поплаках, още повече се успокоих и след известно време, след няколко часа, тези чувства изчезнаха. Така че аз разбрах от личен опит какво означава да промениш мислите си и да разбереш какъв е Бог. Когато аз правя нещо, което е неприятно и дразнещо за другите и за Бога, как Бог успява да запази добрите си чувства към мен? Ами като ме обича и продължава да мисли какво да направи, за да ме промени. Той не мисли колко много аз го ядосвам и да се ядосва. Той мисли за това как да ме промени. Мисли за моето добро. По същия начин, когато аз започнах да разпознавам чувствата от другите, да мисля за тях, да мисля какво е тяхното отношение, как аз да им помогна, ако мога с нещо, тогава моите чувства, негативни, раздразнителни, гневни чувства, започнаха да намаляват. Така че, мога да ви кажа от личен опит. Когато ние мислим правилно, а правилно за християнина означава според Божията любов, според Божиите принципи, според Божието себеотрицание, смисъл за другия, тогава аз мога с чувствата си да започна да избирам доброто. Защото един от основните принципи в Библията и в когнитивно-поведенческата терапия е, че нашите чувства следват нашите мисли. Когато ние започнем да мислим правилно, нашите чувства също ще бъдат правилни. Разбира се, тук нямаме време да говорим за важността на молитвата, на ежедневното изучаване на Библията. Това като християни би трябвало да го знаем, че е основното помощно средство, за да се свържем с Бога и Той да ни помогне да направим всичко това. Не казвам, че ние можем да направим това сами. Така че много често нашите проблеми като християни не идват от липса на вяра. Ами ти не се молиш достатъчно и затова не можеш да се промениш, затова си толкова раздразнителен, затова си толкова депресиран. Не е вярно. Ние просто не сме се информирали за проблема и как да го решим. И тогава Бог със своя дух така ще промени нашите мисли, че ние да можем да решим който и да е проблем. Не казвам само за емоционалната интелигентност. Така че накрая искам да пожелая на себе си и на всички вас ежедневно да имате опитността на апостол Павел. Галатяни 2:20. Съразпнах се с Христос и сега вече не аз живея, а Христос живее в мен. А животът, който сега живее в тялото, живея го с вярата, която е Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мен. Пожелавам наистина Христос да живее в нас и хората около нас да забелязват това.